Хайде заедно да опаковаме мистериозна лъжичка с бижута, да видим какво се падна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Цели 8 турбички ще опаковаме. 8 турбички. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Много красива, нежна гривничка. Сега ще ви я покажа. Ето така изглежда. Втората турбичка е още една красива, много нежна гривничка с перлички. Ето по този начин изглежда. Трета турбичка. Пръстенче плюс мистериозна турбичка бонус. Още едно пръстенче и още една бонус турбичка. Да изтеглим от тук една, да видим какво ще се падне. Още една бонус турбичка и гривничка. Ето тази. Тук имаме едно много красиво нежно колие с сърчице, доколкото виждам не е звездичка. Ето. Ето с звездичка колиенце, много е нежно. В момента са много вайрал тези колиенца, знаете. Продължаваме сега с колиенце, което пак е с перлички, много нежно, много красиво. Този път е сребристо бижуто, вижте. Много красиво колиенце. Продължаваме сега с следващата. Еха, още едно пръстенче и бонус турбичка. Този път пръстенчето я виждате различно моделче. И теглиме една бонус турбичка. Какво се падна тук? О, много нежна гривна. Наистина много, много добро попадение. Вижте, с сърчица. Много красива. Ето. Продължаваме напред с следващата турбичка. Още една гривна. И още една гривна. И последната турбичка е едно много красиво колие. Добре, има доста богато разнообразие. Колиенца, гривни, пръстенчета. Ето. По този начин изглежда, много е нежно с пеперутки. Наистина от тези минималистичните супер вайрал колиенцата са. Една турбичка бонус от нас за клиентката. Я да видим какво, или гривна, или е колиета, както напипвам. Гривничка. Не, всъщност това са от тези другите вайрал, които могат да се носят и като гривна, и като колие. Много са красиви и нежни, вижте, с луничка и звездичка. Много красиво, наистина бижу. Това са всички бижута, които се паднаха от само една лъжичка. Хайде заедно да ги опаковаме сега. Приготвяме тишо хартията, като я сгъваме сега и я слагаме в кашончето. Подарък специален. Тесманче. И специално още две подаръчета. Нека да отворим първото. Това, което се падна тук е шноличка. И хайде да видим втората. Една гъбичка. Добавяме ги и тях в поръчката. И е време да затворим кутията, дали ще се затворим. Вижте колко е удобна. Хайде да видим сега и стикерче едно. Слагаме сега и стикерчето. И още не сме приключили, разбира се, защото знаете какво следва. Изненадите. Първо ще сложим ето такива инструкции за грижа за бижутата. След това слагам картичка Thank you. И на последно място, но не по важност, ваучер с отстъпка за следваща поръчка. Когато изтриете стреч полето тук, може да бъде 5, 10 или 15%. Хайде да затворим кутията заедно. Ето по този начин изглежда напълно готовата опаковка и готова да пътува към своята нова принцеса. Пожелавам да носи много щастие!